Здравейте, приятели! Включваме се от EmoSquad с нови актуални предложения. Това, което сме ви подготвили днес, е новият герой Капи. От 3 до 10 годинки са комплекти това. Памук или Кра. Също имаме ленени комплекти с риза за момче. Комплекти Мю Мю. Отново от 3 до 10 годинки, Памук или Кра. Имаме такива комплекти с сърчица в 3 цвята. Също и такъв модел комплекти. Гъщери зони. Доста видове ромпари с шапки, без шапки. За момче и момиче. Изобщо много актуални и хубави предложения. Елечета също на нови модели. Всеки от вас може да разгледа нашият сайт www.emo-squad.bg, както и да влезе в нашата група, където може да следи актуалните ни предложения и да се възползва първи от новите артикули. Ще оставим линк в описанието по-долу. Предстоят също и промоции, които включват намалени артикули, безплатни доставки и индивидуални намаления за количество. Разбира се, освен качество, на нашите клиенти даваме и разнообразие от стоки, адекватно отношение, бърза реакция, доставки експресни, също и най-добри цени с фактури и доставки не само до България, а и до чужбина. Следващите видеа евентуално ще се постараем да ви показваме по-обстойно всеки един артикул, но сега малко абстрактно, но искам да ви покажа актуалните ни предложения днес, това, което сме получили и това, което имаме в момента. Всеки един интересуващ се да работи с нас може да се свържи и на телефона, който ще оставя по-долу в описанието. Както виждате, има много разнообразие от стоки и от артикули, като може би се повтарям, но ако желаете да видите разгърнати моделите с снимки, цени и описание на артикула, то може да го направите в нашия сайт www.emo-squad.bg, където също може да оставите и вашата поръчка. Може би ще кажа и колко варианта